понеделник срещу събота. Мрачен есенен ден. По калото шосе към горубринските ханчета се кандилкат пияни Пишо и Пендо. От двете страни тълпоки ровове, край които се редят стари и печални върби с гори клони. Над полето от време на време прелита самотна врана и унило грачи. Найде остро скърцат кола. Далече се чува задавено рев на автомобил. Маке, маке, Пишо, глей, че одоцнахме. Глей си кефа, Пендо, нали му кръцнахме. Бе, оно така, ама моята пена паче ми завира в очите, братена. Мене обичайно знае, моята злата. Вземе ли да дубне, че спи при свинята. Мани, мани, Пишо, знае моята пена. Ама я каков съм. Преда родена светица от църква, па нече да трае. Мъж ли съм, каков съм, не сака да знае. Уврем ли се, ете много механите, пише, че си пули очи по въртите, па като за ока галнита се кине, мисли като пием, та светоче загине. Па я кога пием и жената ока, отваря ми жажда за още полока. Вино без окане, ти ми го не хвали, ама моята пена много го прекали. Па нали им знаеш леко на жените? Удри по главата, дърпай за косите, че се сърди три дни, па че и мине. Женско сърце, брата, от лубут не стине. Стари хора казват, дека не помагайте блага дума, само пак тояк. Ама ти лубут от мен не препоръчвай. Ако ти понася, сами си го ручай. Абе, хей, човече, тебе не млати ли бирнико зимъска, ама на, плати ли? Хем ме би човеко, хем си взе парите. Пендо, не се блъскай там с коратите, не дей да чувърка моите стари рани. Било какво било, ти него го мани. Кое е минало, оно се не връща. Ах, историята, брате, се е най-суща. Остава си само за гърбо човешки. Тук са прави, Пендо, твоите забележки. Такива са, брате, хорските судбини. Бог даде тояги, па тога и кърпини. Абре! Абре, Пижо, оди по-право по пато, да се не халосеш у некое блато. Бе, я одим право, ама тромо криви. Некой да не види, че ни стори ди. Така ли отиде днес кон София? Море мено каве мирови и судия. Та съм ходил право по конец ти кажем, се мислих какво че осъдо да лажа. О, какво ли дело да се не видело? Ох, за пари судиме менджията ташко жив да го попарят. Па излезох машко. Господин судия, като окнах тамо, платил съм си борчо я на милостта му. Сол ти какво судиш, ама те така е. Това, що казувам, цело село знае. Платил съм си, брата, и отгор наплатил. Ова душа знае, що съм си изпатил. Бил съм си жената таман 10 пъти. Зер продавах, ниви додек да се плати. Па она не дава, ревета се дере и отвори уста, пака ме забере. Мъж ли си, какво си, с катран да те мажат. За борчове пусти, всеки ден те тражат. И ми аз си траен, траен, па ми кипне кело. Пет очи ми, брате, темно потъмнело. Па станем, па удрам до дек жива шава. После ми е жално, ама да прощава. Е, какво осуди там осудята? Мани, мани, брате, навек си белята. Кълнеш ли се дума, че нема да даваш? Кълнеш ли се каже или само шаваш? Ре, маке му стара, е какво усърба ли тая попара? Че се кълнем, кажем, дал съм си парите. Вангелието свето цело с корите изидам. И кръсто, и попо, нали е за право. Бива си те, Пижо, държал си се здраво. Май за судята това е кораво. Ондра на звънецо, глупи ме синецо. Ре, каква е, брате, тая гемония?
това е колата на свети Илия. Що че това време светец на земята? Пак е слезнал, тражи си белята. Дошъл ли човеко малко да ни сплаши? Колко заплашения имаме си наши конни, пеши, младши и старши. О, в грехове сме, брате, улезли до гуша и никой не мисли за своята душа. Все така не може оно да се кара. Душа сега треба само на гайдара. От дума на дума, те ни приханчето, че привърже малко и тука кончето. Па да улезнем, какво че да чиним, да пием по чашка и да си починем. Е, оно така е, човешката душа, ако я не поиш, она те не слуша. Айде. Влизам в ханчето. Вратата след тях се затваря с остро скърцане. Завесата пахне.